докладчик за Тодоров ден. Заповядай. Тодоров ден, наричан също Тодорица и Конски Великден, е църковен празник, празнуван в съботния ден от първата седмица на Великия пост. На този ден, както и на 17 февруари, църквата възпоменава паметта на свети Теодор Тирон. На Тодоров ден празнуват хората с имена Тодор, Тодорка, Теодора, Тея и други. Отбелязва се с тържествено почитане на коня и надбягвания с коне кошии. От тук и названието Конски Великден. При изгрев слънце мъжете сплитат опашките на конете и гривите, украсяват ги с маниста, с пискюли и цветя и ги отвеждат на водопой. Жените размесват и раздават помежду си обредни хлябове. Варят и жито, което се благославя в църковния храм. После идва ред на атрактивното конно състезание. Победителят в нея се награждава. Конят получава обикновено юзда. Спечелилият надбягването обикаля с коня си всички домове, за да честити празника. Навсякъде го посрещат радушно и поят коня му с вода. Обредната трапеза за празника включва пита с мая, супа от гъби и тодоровска леща. Благодарим на културен масовик. Следващ доклад за Тракия. Ден на Тракия. Денят на Тракия е 26 март. Приет за един от дните на българския културно-исторически календар. На този ден се чества подвига на българските войни, спечелили битката край Одрин. Одрин е превзет. Както и почита и паметта към хилядите българи, тракийски бежанци, намерили подслон в пределите на майка България. Чества се като годишнина от 26 март 1913 година. Денят, в който е превзета Одринската крепост от силните български войски. От 20-те години на 20 век тракийските дружества, армията, църквата и българската културна общественост честват деня на победата край Одрин. От 2006 година този ден е признат официално и от българското правителство за Ден на Тракия. Теодорки, честито на патерици и имен ден от целия колектив и от мене. Пожелаваме ти много здраве, много късмет и много берекет в живота. Тук сме те събрали парички с любов. Каквото искаш се купи от колектива и от мене, да си жива и здрава, дълги години да пееш в самодийски огън, а културен масовик ще те поздрави и ще прочете една картичка от целия колектив за тебе. Браво! Имен ден, Теодорче! Най-искрено ти желая целия колектив да можеш да сбъднеш всяка твоя мечта. Пей в хора и доказвай, че можеш. Бъди жива и здрава и много, много хубави дни за напред. Заповядайте. Сега Нели Танева, заповядай от Самодивски огън. Девица е подготвила някаква изненада за теб. Деди, от душа и сърце ти желая много за щастлива и бъди благословена. Браво! Следваща изненада Иринка Христова. Заповядай, Иринче, да поздравиш именинството. Пожелавам ти дълголетие до столетие. Браво!